Тарка Тереза, аз съм от Полша. Казвам се Завадска, тук съм от 2 месеца. Казвам се Влодарчик, тук съм, защото ми харесва тук. Харесвам тази работа. Няколко седмици в годината, по време на беритбата на краставиците, се извършва и обработката на краставиците. В тази фирма работим на смени, за да може за кратко време да се преработят всички краставици. Тук имаме няколко съвета и трикове за това на какво можете да обърнете внимание. Когато сме на територията на фирмата, използваме маркираните пешеходни алеи. Маршрутите са предназначени само за мотокари и палетни колички. Преди да влезем в производството, трябва да се преоблечем и да свалим бижутата. Опазването на здравето и хигиената са много важни за компанията. Затова самият шеф редовно обсъжда най-важните точки с нас на брифинг. Това често се провежда на техния език за колеги, които не разбират немски много добре. Тук в хигиенния шлюз цялата важна информация се показва с снимки. Важно е винаги да носим здрави обувки на работа. За да не падат косми в бурканите с кисели краставички, използваме мрежа за коса. След това измиваме и изсушаваме ръцете си в хигиенния шлюз. След това получаваме нова работна престилка. Използваме средства за защита на слуха, за да се защитим. Определено трябва да направите и това. Слушането на силни шумове през целия ден причинява трайно увреждане на ухото. След като сложим ръкавиците, сме готови и минаваме през вратата на шлюза към работното място. На работното място пълним бурканите с краставиците. Това е мястото, където повечето от нас са заети. Единият вариант е да работите на място за седене. Но има и производствени линии с правостоящи. Има и помощни средства за стоене, които ви помагат да облегчите напрежението на гърба си. Използваме почивките и за малки упражнения за балансиране. Те могат да помогнат за разпускане от повтарящи се работни процеси. Това може да бъде, например, кръжене с раменете, напрежение и отпускане на мускулите или дори да завъртите ръцете си. Винаги трябва да се осигурят достатъчно буркани, така че краставиците да попаднат в правилния буркан. Имаме електрически колички за транспортиране. Нужен ни е инструктаж за работа с палетните колички. Палетната количка има прекъсвател. Спира незабавно при отпускане на превключвателя. Празните чаши се избутват върху конвейерната лента на слоеве с помощта на тласкач. Палетът се повдига автоматично. Това е лесно за вашия гръб. Може да се случи и чаши да се счупят по време на транспортиране или пълнене. Тези чаши се сортират. Винаги носим ръкавици за защита от порязвания. Ако нещо все пак се случи, ще намерите най-важните телефонни номера за спешни повиквания, контакт с оказващия първа помощ и правилата за поведение на плакатите за първа помощ. Дори ако някой се разболее или нарани, можете да получите подкрепа тук във фермата. Така че е най-добре да помолите за помощ на време, отколкото да отлагате нещо. След работа отиваме в нашите квартири. Те се намират тук, в помещенията на компанията. Налични са пералня, жилищно и всекидневно помещение. Можете също така да намерите повече съвети за сезонна работа в Германия на уебсайта www.agriwork-germany.de. Работата е добра за мен, защото мога да седя. Идвам тук, защото имам много приятели и семейство тук. Ако е възможно, ще дойда следващата година.